Кметът Живко Тодоров припомни, че в началото на 2017 година беше въведен в експлоатация регионален център за управление на отпадъците Стара Загора в землището на село Ракитница като част от регионалната система за управление на отпадъците в регион Стара Загора. Това цели подобряване на жизнения стандарт на хората. Имаме изградена сепарираща инсталация, което допринася за по-малкото депониране на отпадъци, обясни кметът. Реализацията на проекта ще допринесе за значително намаляване на вредните емисии в атмосферния въздух, които към настоящия момент се отделят неконтролируемо. Проектът предвижда изграждане на ефективна система за улавяне и обезвреждане на сметищния газ, който към момента при повишаване на обема и налягането си свободно се излъчва към околната среда или се самозапалва при определени случаи. След изпълнение на всички дейности по рекултивацията се предвижда бъдещият статут на всички засегнати имоти от площадката на старото сметище да бъде с начин на трайно ползвано пасище или пасища с храсти. Стойността на безвъзмездната помощ е 7 милиона 221 537 лева, която покрива всички предвидени разходи за изпълнение на проекта. Продължителността на изпълнение е 23 месеца, като техническата рекултивация следва да приключи за 18 месеца.